Брат. Аре, още рандонотика. Аз съм готов. 7 км радиус. Пауърчето май най-добре работи. Нещо ново и нещо различно. Може да си помислим за детска играчка. Или нещо свързано с детска играчка. На някакво много интересно местенце. New Forest, София. Как ще стигнем до там? Има някакви пътища. Пътя става все по-черен, плюят ни облаците отгоре. Хайде ще ме изнапи. Лошо му е. Препила е. Некога е цепнал с брадвата. Пътя става все по-малък, става все по-тъмно. Пешавам фут. Продължаваме. Продължаваме напред и нагоре. Детска играчка. Детска играчка, плейграунд. Нещо шумно там. Това там е къща. Чисто казано, малко ме побият тръпки от това място. Пъто не му излезе, няма. Надяваме се да не мога да излезе. Що виж какво миш почва? Може би малко по-агресивно в нормалното. Тук май не е добре вече да седим. Не. Това е някакъв бивак, човек. Някой си човек там. Няма излезем от тук, ако отиваме там, честно. Кучето предизвести всички, че има някой тук. Беше забавно да сега. Ой, доджи. Фък. Стой там! Стой там! Не. Аз съм пас. Това беше като погрешен забой. Седя си миличко и изведнъж тръгна да излиза от опаките. Решихме да не навлизаме в личното пространство на хората. И на кучето, което излезе от тук, тръгна към нас. Беше тръпка, сейваме си точката за час втора.